Вие с Бизнес Дейли, економическото предаване на телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега. Стартираме с първата тема. Ще си говорим за регионално развитие в контекста на една от областите в България, област Хасково. Стефан Димитров, председател на КРИБ Хасково е тук при нас. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Радвам се, че сте тук при нас. Имаме информационен повод. Седма поредна година вие раздавате награди КРИБ Хасково за отговорен бизнес, гласът на бизнесът в регион Хасково. Какви са резултатите от сегашните награди, които се поведоха през миналата седмица? Абсолютно сте прав. КРИБ е най-голямата работодателска организация в България. 3/4 от български износ са дължи на компании, които са част членове на КРИБ. 3/4 от брутния вътрешен продукт се формира именно от компании, които са членове на КРИБ. Всъщност КРИБ иска да покаже, че бизнесът в България го има и той ще продължава да се развива. Много е важно обаче да бъдат отличавани добрите примери. Добрите примери са важни не само на национално ниво, а на регионално ниво. Когато говорим за компании, когато говорим за корпоративно социално отговорни компании към община, трябва да знаем, че ние не ги делиме на големи и на малки. Всъщност именно в нашия регион Хасково ние забелязваме, че и малките и големите се борят за промяната. А промяната е свързана с живота на хората. Това, което забелязваме в последните години, е, че именно в Хасково се случват нещата. Инвестициите в нашия регион ги има. Има ги и хората, които желаят промяната. Всъщност Хасково се намира на едно от най-конкурентните места в България. Географски доста ключово. Географски, да, точно така. Намира се в близост до двете нови зони в България, които се зараждат. Едната е тази покрай Пловдив и ново стартираща зона около Стара Загора. Всъщност Хасковска област има и още няколко предимства. Тя се намира не просто на пътя на Куприната, тя се намира в близост до Турция и близо до Гърция. Именно това даваше възможност годините назад Хасково като регион да бъде съхранено. Но се вижда, че последните години имаме промяна и промяната е свързана от гледна точка на въвеждане на иновациите в производствата. От гледна точка на въвеждане на иновативни материали за производство на определени продукти. И знаете ли, ние забелязваме, че има и една промяна. От 2013 година до сега и тя е свързана с това, че хората искат промяната и тя е свързана не само с условията на труд, е с начина на живот. Именно корпоративната социална отговорност има и тази посока. Да създаде добрите условия на живот. Условия от гледна точка на опазване на околната среда, условия от гледна точка на спортните обекти, от гледна точка на зоните за отдих. Всъщност, когато говорим за корпоративна социална отговорност, в Хасково трябва да знаете, че ние ще работим и ще се борим. Затова, че Хасково ще бъде номер едно в следващите години. Седма поредна година показва някаква устойчивост от ваша страна като организация, която раздава тези награди. Как се разви всъщност целият този процес в рамките на тези 7 години? Да, в годините назад ние даваме и съответните призови, призове на определени компании, които доказват със своята си работа, че не са случайни. При нас е имало компании, които са получавали призове за подпомагане на устойчивото земеделие в България, устойчивото биоземеделие и фермерството, подобряване на бизнес климата, най-вече в район, който е Свиленград. Всъщност допринасяне за положителна промяна на град Свиленград и на община Свиленград. Устойчива заетост на хора с увреждане за преодоляване на социалната им и икономическа изостаналост. Разбира се, като регион, в който несъмнено имаме своите природни богатства, сме имали и награди, свързани с екологичния и селския туризъм. За внедряване на иновации, материали и технологии в производството. Нещо, което се забелязва последните години в България и това е инвестиции в човешкия капитал. Всъщност, когато говорим за природните ресурси, не може да не подчертаем и нашия район Маджарово, от гледна точка наистина на уникалното си биоразнообразие, най-вече от гледна точка и на птиците, които имаме. Всъщност, ние имаме и изграден невероятен природозащитен център, именно там, в Маджарово. Иновации имаме, както споделихме, от гледна точка на опазване на околната среда, изграждане на спортни обекти, зони за отдих. И нещото, което несъмнено ще променя България, е въвеждане на иновациите в изграждането на пътищата. С цел опазване на околната среда. Не само от гледна точка на опазване на живота на хората, на околната среда. Всъщност това е много важно. Да, магистралите ги има, но пътищата, които са така наречените първи и втори клас, те също трябва да се променят. И разбира се, най-важното за региона се остава инвестиции в човешкия капитал. Всъщност, компании, които не оценят, че промяната ще се случва пред хората, които живеят и работят в региона, няма как да оцеляват за напред. Няма как да смятаме, че инвестициите в човешкия капитал са единствено и само възнаграждение. Означава ли това нещо, че проблем с кадрите при вас няма в този смисъл, в който го разбират масовите зрители и слушатели, които гледат сега нашето интервю? Можем да кажем, че проблема не е в хората като цяло. Проблема е в работодателите, които не осъзнават, че всъщност трябва да създадат подходящата среда
за влагане на най-доброто от хората. Най-доброто, което те знаят и могат. Да. Как биха могли да бъдат стимулирани тези работодатели? Работодателите, за съжаление, в България на този етап не се стимулират. Казвам за съжаление, но това, което аз смятам, че трябва да се направи, наистина държавата да положи усилия, именно това, което каза и вице-министър Николова, е да бъде създадена национална програма за корпоративна социална отговорност, която по един и друг начин да изведе най-добрите примери, които се случват в региона, в регионите, в страната. Всъщност това, което имате в София, несъмнено е положително от гледна точка на индустриалните зони. Ние вярваме и сме убедени, че наред с индустриалните зони и развитие на индустриалните зони, все повече ще се използват природните богатства. А именно ние там, в Хасковска област, имаме това, което на други места няма. Уникалната природа, уникалните извори. Да, ние имаме своята община минерални бани и един кмет, който се бори, наистина тя да се промени и да стане спа центъра на Балканите. Означава ли това нещо, че всъщност няколко са компонентите, които са важни за развитието на добър бизнес? Вие споменахте няколко от тях, да кажем, ключова географска локация, това по отношение на кадрите, отношението и на самите работодатели, пък и самите кадри, естествено да бъдат така въвлечени в целия процес. Друг важен аспект е и комуникацията с държавата под формата на кмет, кметство или пък областен център като цяло. Абсолютно сте прав, местната власт е много важна и когато говорим за това колко е важна местната власт и как може да помага, може да споделиме положителния принцип, пример от нашия регион и това е производството на лузя, производството на вина. Да. Всъщност аз смея да твърдя, че ние сме едни от най-добрите производители, Хасковска област, най-добрите производители на вина в България. Да, те са малки серии, но именно тук е и ролята на местната власт. Аз съм виждал как кметове се борят с ногти и зъби, за да докажат, че наистина определените сортове вина, лозя, които се отглеждат, дават най-доброто вино. Всъщност там е възможността кмета да помогне чрез своята законодателна възможност, разбира се, по-бързото случване на определени проекти. Много често се е случило и много сигурно примерите в България, където има желание за пренасене на една фирма в друга с цел разширяване на дейността и местната власт е тази, която възпира. За съжаление, понякога те възпират, за да не се променят възнагражденията и доходите в определен регион. Само там, където има прозорливи кметове, които желаят промяната, нещата могат да се случат. Кметът трябва да знае, че има един, който е по-голям от него и това е народа. Така е, със сигурност. Един от основните показатели, които възприемаме в последните години за така добро стечение на обстоятелствата в дадена област или пък в даден град е това доколко се усвояват евросредства. При вас как стоят нещата и доколко се умявате и вие като бизнес, пък и разбира се и на общинско ниво? За съжаление, не е добър показателя за Хасковска област, казвам за съжаление. Радващо в случая, че наистина едно от най-високите усвояемости в страната на европейски средства, именно в Свиленград. Един кмет, който дълги години работи за развитието на своята община и я променя. За мое голямо съжаление на опашката, разбира се, по усвояване на европейски средства от този програмен период се намира община Димитровград, една от големите общини в нашата област. Казвам за мое съжаление, защото Хасково и Димитровград са двете общини, които заедно съвместно могат да направят промяната от гледна точка на индустриализацията на региона. Всъщност тук е момента да благодарим на правителството, което със своите действия дари възможност на част от така наречените военни имоти да бъдат предоставени на общините да ги стопанисват. Защото имоти, които стоят и постоят, те не носят нищо. Те носят само разходи. Те даже не създават възможност за желание, за развитие и за промяна. Именно Хасково е показателен в това отношение, че един добър екип успя във времето назад да създаде условия, които Хасково е един от водещите от гледна точка, примерно, на санирането на жилища в нашия район. Всъщност, програмата за енергийната ефективност е нещо много добро. Тя обаче трябва да бъде пренасочена, според мен, в посока да даде възможност на индустрията не просто да бъде енергийно ефективна, а да създаде възможност да се намалят така наречените въглеродни емисии или въглеродни квоти, които трябва да плащат. Всъщност, когато говорим за индустрията, знаем, че има европейско законодателство и ако то бъде въведено от нашата държава, това ще направи по-конкурентно способни компаниите, които работят. А то ще се случи в някакъв момент. За съжаление, закъсняваме. За съжаление, липсата на хора, които познават европейското законодателство, не дава възможност на народните представители да взимат верните решения. Аз не съм чул народен представител, който да не иска регионално да не се развива. Не съм чул от нашите народни представители 8 на брой да не искат промяната. Но със съжаление, експертите трудно намират правилните предложения, за да се случат промените. Това не значи, че ние от КРИБ няма да ги търсиме и да ги натискаме. Защото не само Хасковска област, а и България има нужда
от правилното въвеждане на европейското законодателство в България. Защото, знаете ли, за съжаление, последните години, когато говорим за въвеждане на европейски правила, се случват не толкова приятни неща. Последният пример е с цената на електроенергията. Да, голям всъщност, проблем за бизнеса. Да, ние направихме, като казвам, ние им предвид държавата, направи това, което се искаше от нея, от Европейския съюз, направи така наречената либерализация на пазара, но се оказа, че на базата на пътя, който извървя и стъпките, който премина, създаде, ако кажа думата нещо не толкова справедливо за бизнеса, сигурно няма да изглъжа. Ще бъде меко казано. Да, меко казано. Всъщност ние имаме едно от най-високите цени на свободния пазар. А именно когато говорим за свободния пазар, той трябва да бъде най-достъпен. На него трябва да се предлага най-доброто и най-качественото решение. Отново се връщам към географската локация на област Хасково, близост до Гърция и до Турция. Означава ли това нещо, че има много инвестиции от тези две държави? И всъщност важни ли са те за региона като цяло? Всъщност вие сте абсолютно прав, че последните години или ако погледнем 10 години назад, имаше доста инвестиции именно от посока, най-вече от Гърция и най-вече от Турция. Гърците, да, последните години дойдоха при нас заради това, че България беше относително стабилна и спокойна. Докато говорейки за Турция, Турция иска да стъпи на територията на България, защото България е Европейския съюз. Който и каквото иска да каже срещу Европейския съюз, трябва да знае, че това е едно обединение, на което ти можеш да продаваш свободно стоката, която си произвел законно. Всъщност, турците ще продължават да инвестират в нашите региони, именно затова ние сме Европейския съюз. Европейския съюз на този етап не е нещо евтино, но е нещо, което показва стандарт на живот и качество. Всъщност, когато говорим за Гърция, виждаме, че по-скоро от България започват инвестициите към Гърция. Да, има. Все повече българи инвестират. Да, най-вече е свързано с закупуване на ваканционни имоти, но това са инвестиции. Всъщност, аз се надявам, че колкото и да звучи страшно, нашия район, Тракийския район, този, който някой казва, че е гръцки, то ще стане отново български. Вие знаете, че България и Тракия, целият регион беше България. Всъщност, момента е да се преборим, да покажем, че нашата стока заслужава уважение и от гърците, и от турците. Аз смятам, че това нещо ще се получи. Имаме хора в региона, които ще се борят за това Хасково да произвежда качествени продукти на европейско ниво. От какво има нужда бизнеса? Ако щете, даже и по-философски, ако можем да го погледнем този въпрос. Разбира се, много хора казват, че бизнеса има нужда от спокойствие. Аз бих казал, че бизнеса има нужда от дразнители. Дразнители, които да му подсказват какво може да направи. Именно тук е ролята на държавата, на областния управител, на държавните институции. Да показва как може да развиеш региона и наистина да изкарваш пари. Само когато се показват добрите примери, тогава ще има и нови ентусиасти, които и ще искат да се борят. Да създават нови компании и да въвеждат новите неща. Всъщност, това не е необходимо. Една добра образователна система. Именно КРИП и КРИП Хасково, разбира се, последните години се опитва да инвестира в образованието. Ние създавахме възможността наистина на професионалните гимназии да бъде разширено тяхната визия за това какво могат да работят младежи след като завършат. Вярно е, всеки един българин може да замине в държавите членка на Европейския съюз и за съжаление, за наше съжаление, съжаление на бизнеса да получа много повече, отколкото ние можем да му предложим в България. Но много е важно тези българи, които заминават там, да работят като професионалисти. Не, да са на последното място на опашката от гледна точка на възнагражденията. Всъщност това трябва да се направи. Образователната система трябва да даде визията на всеки един български гражданин, младеж, че той е способен. Всъщност това може би е регионалната политика, за която всички много говорим в последните години, но някак си така не виждаме много на картата. Абсолютно сте прав, че може да бъде пресчупена през регионалната политика и ако има хора, които искат да я водят напред, ние сме готови да ги последваме. Бизнесът е с тези, които искат да променят регионите. Какво предстои пред областта в бизнес план за следващите месеци? Хубавото е, че последните години при нас наистина се случиха доста големи инвестиции и можем да кажем, че сигурно са разкрити работни места за над 5000 души. Което може би за Хасково изглежда нищо, но когато говорим за един регион, който е в края, ако мога да кажа така, на икономическото развитие, при нас е много. Всъщност това, което ние забелязваме, че има промяна на първо място от гледна точка на структурата на земеделието. Когато говорим за земеделие, трябва да говорим за преработваща промишленост. И тук е важна и ролята на местните власти. Това, което се случва сега с така наречената африканска чума по прасата. На хората правилно да се обясни какво ще се случи, за да не се притесняват, че те са ощетени. Всъщност, когато говорим за несъмнено за нашия регион, трябва на първо място също да подчертаваме историческите ценности, които имаме. С
всъщност ние уникална от гледна точка и на историята, и от гледна точка на природата има. Но природните богатства са нещо, което трябва да използваме. Да, аз съм сигурен, че следващите години нашия регион ще се развие туристически. Не само защото имаме красивите и Велоград, Маджарово, Минерални бани, Стамболово, Тополовград. Не само защото имаме съответните манастири, които носят себе си духа на миналото. Да, духа на християнството. Знаете ли, при нас, за разлика от на много места, има и един много добър дух на разбирателство. И това е между православието и мюсюлманите. Всъщност това е показателното за нашия регион. Регион, в който могат различните етности да съжителстват. И знаете ли, освен да съжителстват, да си помагат. Пожелавам успех и се надявам и други региони да се развиват позитивно, разбира се. Стефан Димитров ни гостува, председател на КРИБ Хасково. Кратка пауза и след малко към следващата тема.